Велко. Ето дойдихме, днеска не можах да скамам от пазара нищо. Горе-долу 6 евро скарахме от пазара. С жената дойдихме. Значи майка е болен, деменция. Значи петък искаме да карваме в болница в Кърджали. И да помагам майка му. И парички ще трябва. Да, трябват ми пари. Да помагам на майка. Те тук има оставени 10 евро за Да. тебе. Да. Ама ти 10 евро едва ли ще стигнат? Аз спестих бая пара, но още не ми стигат. Не стигат, не. Колко пари още не стигат тебе още? Аз спестих горе от към 500 лева. Лева? Да. Той вече Значи лева има. 250 евро. И колко ще трябва там да те... 600 искат. Кой? Как 600 имаш? Да, бе. И защо искат 600? Искат Тя не ли е здравно осигурена там? Няма ли платени осигурена, здравни времени там? пара искат баба. От всякъде тези доктори, нали знаеш? О, само да не кълне човек да иде до болница, лекар да те побара. Аз нали станах от кучешката ни от тук. Стига, бе. Да бе, от кучешката ни Да. станах, ето го виж. А, операция имаш? Да. Да. Оперирах се тази Кючуков и Кемалаха, знаеш колко пари ми вземаха от мен? Ами, Продавах му апартамента. Така ли, бе? Преди, сигурно става 20 години. О, тежък е живота. Да, бе. Да, докторите. И сега какво правим? Някой да, ако има възможност да даде някакво левче, ти имаше револют, помниш ли? Помня, ама аз Ще той, сложа. като давах, малкия взимах на лична карта, Да. значи новия е сега. Те казаха на мене 11-ти, нали, утре. И викам сега, за колко ми е 11-ти? Да. Нали, загубихме новия. И взимахме сега нов. Нова ли ще се купи? Така Вие взимах. покажа, че има лични Да. данни, така не се връща. И накрая и банкомата помня. Има комат. Ема аз да ги теглих тези пари. Тогава. Да. Аз ги помагах на Да, майката. ние не мога да ги откраднат. Ами той вече няма смисъл Да. да се това. И какво правим сега? Ще сложат такова, ако пратят някакъв лев, Да, пратят. да. Ма тези 10 евро сега викаш, няма да стигнат. Няма да се. Колко още трябва? Още 20. Не още 20. Тия 10 и още 10, или? Не 20 евро. Дайте ми, ако още 10 ще трябва. Да, бе, тук даваш ми 10, още 20 евро. А ще 20 ми до трябва. тогава става 30. Какво да правим с 50 евро? А някой дано да прати някакъв лев. Помоли. Ще сложа революта там данните. И дано Той се банкомата вече свърши. някакво евро да може да те такова. така. Да. Ония ден ти, нали, на мене, кода, мода, така, там теглихме тия пари. Да. Малкия вика, татко вика, дай ми тази банкомата. Викам, за какво ти е банкомата? Бе, още, да остави при мен. И накрая той, Къде Добре. отивай, дано майката се оправи. това е деменция, много лошо. Лошо е, на всеки му се случи. Какво да направи? Той идва, кой Добре, му той брат, няма. защо не помага? Кой? Брат ти. Защо бе? Нали обща майка? Ще има там. Аз не знам кой е брат ти. Кой е брат ти? Ония ден дойде така с брата. Така ли е? А, Как брат ти той бе? брат ми. Майката е друго, бащата е друго. А. Майката е еднакви са, ама бащата не са еднакви. Да. Ема значи той е на него майка. Майка, ма. Няма да говориш така, кажда да е някакъв лев майка- и той. Не иска да помага човека. Как бе? Значи една майка може да ви гледа, пък вие не може да гледате. Ние Защо? гледаме, ама той не гледа. О. Имам една сестра, 2 години и половина. Гледа майка ми. С деменция, да. Да. Като... Айде да не разстройваме хората. Добре, Да са живи, здраве, дано на никой не му дойде на главата. И това е. Леко. Хубаво. Да, това е. Айде, чао, Велко. Така.